А сега се връщаме към изключително сериозната тема. Обери малко, бе. Спри, за къде бързаш, бе? Ние си работа, бе. Ти си бържаме, бе. Моята работа е... Изчакайте ми още малко. Мария, тя е пияна, затвори. Това е режисорката, тя пие. Няма значение. Обаче нашия отбор, Геги, само пияници. По-Симов почваш първи. Централен нападател. Той е Мат Леблан. Мат Леблан. Мат. Сега вече можеш да продължиш, колега. Сега вече не мога. Не мога. Защото е тук изпарията ми тръгна в главата. Аз ще сменя. Аз сега се връщаме към изключително сериозна тема за имотните измами. Последния път един създател по джудо, участваш в схемата с фалшиво завещание, бягаше, като малко дете бягаше, от Ева Веселинова тире Малинова. Да и днес чии следи на души безстрашната Ева. Тя души. Тя направо горски плодове ще наричаме. Здравейте, скъпи приятели, аз съм Ева Веселинова, а днес тръгваме по следите на участник в схемата номер 2. Цветелин Спасов е купувачът на откраднатия имот от първата покупко-продажба. Това става възможно след като мнимият наследник Атанас Граматиков узаконява фалшиво саморъчно завещание и се здобива с апетитен имот от над 500 квадратни метра. Атанас Граматиков? Няма. Не сте ли вие? Не. А познавате ли господин Пантелеев? Не. Не го познавате. А не ви ли е завещал една къща? Скъпи приятели, последите сме на Атанас Граматиков. За съжаление, заради сложните и не особено законни маневри, които извърши другата кола, не успяхме да ги хванем. Освен всичко останало, Цветелин Спасов успява и да изтегли заем от банката в размер на 66 500 лева, като ипотекира новата си имотна придобивка. Любопитното тук е, че в рамките на 5 месеца той сменя два пъти личната си карта и постоянния си адрес. Първият път е издадена на 15 юни 2017 година, същия ден, в който фалшивото саморъчно завещание е прието за съхранение от нотариус на Обантова. При втората покупко-продажба той вече е с нова лична карта, издадена на 27 ноември 2017 година. Нов е и постоянният адрес, посочен в нея. И каква изненада? Той е на откраднатия имот, който отново се препродава и попада в ръцете на Жоро Георгиев, също издал личната си карта около вписването на завещанието. Ето защо нямаше как да не насочим вниманието си към постоянния адрес на Цветелин Спасов от предишната лична карта в младост. Там ни очакваше още по-голяма изненада. Да? Добър ден! Цветелин Спасов търсим. Не живее тук. Вие познавате ли го? Не, не съм чувала такова име. Не сме наематели, обаче не знам. А собственик какво е? Той има нови собственици от една година. Свързваме се с новия собственик. Как сте се здобили с този апартамент, защото преди тук е живеел Цветелин Спасов? Познавате ли го? Колкото знава стария собственик на апартамента, той продаваше апартамента през брокерска къща. Кога се сключи сделката? Октомври или ноември. 2017. През октомври 2017 година се осъществява и първата покупко-продажба на откраднатия имот от нашето разследване. Това, разбира се, събуди сериозни подозрения и поговорихме с бившите вече съседи на Цветелин Спасов. Тук в съседния апартамент 58-ми Цветелин Спасов живял ли е някога? Да. Да. Кога? Значи продаде го в края на миналата година, ама той нещо беше с далавери този апартамент. Как разбрахте? Идваха от районното тук и разбрахте. Питваха. Какво разпитваха за апартамента? Ами да, питаха кой е бил предишен собственик. Много инцидентно го продаде. А живял ли е някога тук? Да, той живя. Сигурно една година. Какво са ви казали от полицията за този апартамент? Казаха, че ние се зачудихме защо ни питат, а ние нищо не знаехме за него. Те се явяваха безброй хора. И кой е собственика, ние не знаехме изобщо. Те това питаха, кой е бил собственика, знаем ли нещо, как е продаден. Викам, но защо ни питате? Защото, вика, безброй пъти купувам, продавам нещо такива работа. Много пъти препродавам. Да. Далавери, вика. Тоест, участник схемата номер 2 работи и с този апартамент. Го е препродавал много пъти. Той го купи, обаче от кой го купи, уж от някой, уж от втори, от трети. Абе, нещо плете на работа, така и не се разбира. Не знаете и кой е предишният собственик? Аз знам. Кой? Ние, откакто живееме, предишен собственик беше той починал, възрастен човек беше. Той е... А наследници имаше ли този възрастният човек? Не. Тази схема някак се звучи доста позната. Възрастен човек без наследници почива, а апартаментът му започва да се препродава. Очевидно попаднахме на поредната жертва на имотната мафия. Това обяснява и преиздаването на личните карти и смяната на постоянния адрес. В крайна сметка, кой, какво, що, много сложна работа. Даже аз безброй пъти съм си мислила, защо повече никой не дойде. А вие защо за него питате? Ами питаме, защото имаме една такава къща, която по същия начин се е препродавала много пъти. Един от собствениците е собственика на този апартамент, бившия. Той е Цветелин. Да.
Еми, значи мога в сила да е. А кой ли ще е следващия адрес на Цветелин Спасов? Сега това от мен. Ема Веселина за господар на ефира. Уникална покупка, продажба на апартамент! Уникална! Как спите, бе, мръсници? Как спите, бе, гадове? Как не е опасна е тази Ева Веселинова? Където копне рубене, бликва измата. А както се вижда, тази схема работи безотказно и многократно, въпреки разследванията на полицията. Кой знае колко хора ще пострадали по подобен начин, Румен? Кой знае? Се някой знае. Да. Те си знаят. И това е крайно време законът да бъде променен, уважаеми, които от вас зависят. Министерството на правосъдието скоро да очакат Ева. Пък и нищо чудно да открие някоя друга наредност и там. Където копне и скача бликва.